говореше БСП, ще подпит ли искрен? Да, проведохме си съвместното заседание на изпълнителното бюро и групата. Включваме се във вота на недоверие като съвносители. Имаме бележки по отношение на мотивите, които смятаме, че не са пълни. Днес до обяд ще доработим. Даваме и нашите подписи и след обяд внасяме вота на недоверие за политика и енергетика. Мисля, че има достатъчно аргументи за това. С действията си управляващото мнозинство наистина слага кръст на българската енергетика. Най-малкото, което можем да поискаме, е вота на недоверие и носене на политическа отговорност за това, което се случва. Какви други мотиви предлагате? Ами ще ги допълним и ще ви кажем. Например, ще добавим цялостната картина в енергетиката. Не само конкретния повод и конкретния случай с въглишните централи. Ще добавим и решението за дарението на двата ядрени реактора, решението по отношение на концесията и последствията за петрол и цените на петрол и така нататък. Тоест ще им дадем една по-голяма и обща картина за сектор енергетика, а не конкретно само за случая, който познавате от няколко дни, за въглишните централи. Математиката обаче не е на страната на опозицията в пленарната зала. Но аргументите са на наша страна. И вярвам, че по-голяма част от българското общество разбира какво се случва. Ние ще изложим тези аргументи. Нека хората да чуят и да преценяват. Тоест, това е акт, с който вие знаете, че няма да свалите правителството, каквато е идеята на вота на недоверие. Акт просто за послание към обществото в условията на предизборна кампания. Да не забравяме, че сме в този месец. Ами не съм сигурна. Ако критиките от страна на ГЕРБ са искрени, да подкрепят вота. Те постоянно критикуват решенията на ППДБ, но само лицемерно и за пред хората. Ако наистина искат развитието на страната да върви по-добре, да подкрепят вота. Вчерашния ден господин Пеевски от ДПС и днес Бойко Борисов от ГЕРБ заяви, че може да си изкари пълен мандат в кабинета, ако си върши работата. Тоест, това прави ли оптимист? Важна е втората част от изречението. Ако си върши работата. Не виждам да я вършат. Кажете какви резултати има. Видях господин Борисов какво е изтъкнал. Съдебната реформа вървяла добре. Какви са резултатите от съдебната реформа? Висшия съдебен съвет си е същия. Смяна на главния прокурор и никакъв резултат от това. Инспектората на ВСС си е същия. Не чувам да има обвинителни актове или осъдителни присъди за корупция по високите етажи на властта. Това ли има реформа? Съдебната реформа им беше просто способ да овладяват съдебната система. В КПКОМПИ нещо да се е променило. Та това им е голямата хвалба. Шенген. Да имаме напредък. Не сме чули за това. Еврозона. Отложи се. Това им бяха големите приоритети. По нито един от тях няма движение. За нас е важна и вътрешната политика, разбира се. Състоянието на икономиката, социалната политика, обедняването, състоянието на бюджета. Самите те дават тревожни сигнали за приходната част в бюджета. Не случайно го отложиха за след изборите, за да не лъсне истината, че ще режат много, ще вдигат данъци, ще режат социални придобивки. И какъв има резултат? Ако си вършиш работа добре, не си вършите работа добре, оставка и да си ходят. Госпожо Нинова, появи се информация, че кандидати за общински съветници участват в протестите и блокадите. В тази връзка правите се опити да се политизира тази тема? Да, видях тази информация. Няма хора от БСП там, има от левицата. Но, принципно, въпросът за протестите и решенията и резултатите е политически въпрос. Винаги съм се изненадала, като си казва, да не се политизира въпроса. Той се решава тук зад мен в залата. Тук сме политици, тук сме политически партии. Народното събрание е висшия орган в системата. Значи ние решаваме проблема, ама да не се политизира. Всичко зависи от политиците и хората ни критикуват, че не взимам мерки, а като вземем мерки, не политизирайте. Това е абсолютно сблъсък на две тези. Всички тези въпроси са политически. Ако не отидем на протестите и не ги подкрепим, ми вие не сте опозиция. Ако отидем, ми вие политизирате. Сега защо си шапка, що си без шапка? Ние сме сериозна партия и последователна. От години водим битката за работни места, за спасяване на енергетика, за референдум за Белене и си продължаваме по този начин. Когато ни им изнасят, те казват ми не политизирайте. Не, не. Това е висша политика. Да решиш проблемите на национална сигурност и енергийна сигурност правилно и да гарантираш на хората работа е политика. Благодаря ви.